Встрани от центровете, извън борсите и сметките, се сътворява голямото, хубавото, красивото. Рьорих, 1905 година. Централен Сибир, южната част на Красноярският край. Прекрасни, но сурови места, където планините на източните саяни се редуват с загадъчната тайга, където бурни реки носят чиста вода, която можеш да пиеш без да се боиш от евентуални последствия. Тук лесно се диша. Тук цивилизацията все още не е успяла да внесе болезнените си следи. Природата има свой величествен вид. Тези места се оказаха почти недокоснати от стопанската дейност на човека. Горите са пълни с горски плодове, гъби, билки и други разнообразни и за сега незнайни от нас природни дарове. Перлата на тези места – езерото Тиберкул, което на местно наречие значи Божие езеро, удивява с красотата и чистотата на своите води. По древни предания, тук някога са живели първите хора, нарекли себе си арии. С течение на времето, те се разпръснали по цялата земя, за да дадат живот на рода човешки. И на тях в края на вековете е предначертано от Великия Бог да се върне тук, за да изпълнят окончателно замисъл на Всевишния. Зарите се споменава в тагарската култура от 7-то до 2-то хилядолетие преди новата ера, като за загадъчен, висок, синок и светлокос народ от Сибир. По предположение, именно тук се намира сърцето на Земята и възможно от това са предизвикани откритите тук силни токове. Излизайки от глубините на нашата планета, те се съединяват с космическите вълни на неведоми и загадъчни звезди в неповторим танц на Вселената. Сред най-новите нетрадиционни религиозни образования, които се появиха в Русия, особено място заема движението от последователи на Висарион, възникнало в южните райони на Красноярския край в 1991 година. Висарион предложи да бъде построен нов Иерусалим, град на Слънцето, на брега на езерото Тиберкул в тайгата. Този град се замисляше като някакъв оазис от нови хора, намиращи се в хармония помежду си, с обществото, с природата, като селище на майстори, базиращо се на натуралното стопанство и самообезпечаването. На този призив се откликна значително количество хора от цялата територия на бившия Съветски съюз. В настоящия момент движението се явява като едно от най-крупните сред еднотипните руски нови религиозни образования. Количеството членове на църквата в различни градове на Русия и в близките държави наброява десетки хиляди души. Общината на Висарион, сибирските земи. На постоянно местожителство в южните райони на Красноярския край за последните години се преместиха повече от 3000 души. По официална статистика процентът на мъжете е 39,5 от общото число пристигнали, а на жените 60% и половина. Средната възраст е от 30 до 50 години. Висше образование имат 36% от заселниците, средно специално 31%, а средно 33%. Основната част от дошлите тук са руснаци, 85%. Останалото количество се разпределя в 34 нации и народности, като от тях най-многочислени са украинци, татари, белоруси, латвийци и евреи. В общината се присъединяват българи и немци.
Основа на движението съставят природните семейства, в които понякога присъстват представители на 3 поколения. В семействата на преселниците се наброяват повече от 830 деца във възраст до 16 години. Дадените статистики показват, че в общината съществува 9-кратен прираст на населението за сметка на високата раждаемост и ниската смъртност. Болшинството от представителите на общината са строги вегетарианци, затова в селището отсъства местно животновъдство, лов и риболов. От това е опростена утилизацията на битовите отходи. Забрана върху продуктите с млечен произход не съществува и всеки е вправо сам да избира своя рацион. В общината животински белтък се счита нежелателен за организма. За децата, бременните и кърмящи жени в неголямо количество се държат крави и кози. Ако говорим за присъствието животновъдство, то в основи се опира на развъждането на коне, предназначени за превоз и извършване на стопанска дейност. Въжите конете са призвани да заменят колите, за да не бива отравяне с бензин окръжаващата природа. Неголямото количество крави и млечни кози постепенно се измества от соевите продукти, които все по-активно се използват в ежедневния рацион на заселниците. Развъждането на породи кози за вълна подсигурява хората с топли дрехи, собствено производство, толкова необходими в суровите условия на сибирската зима. Жизнената дейност на хората се строи на съвместното обработване на колективни поля и труд на индивидуалните парцели. На полето се отглеждат ръж, овес, елда или гречка, картофи. Общинниците се стараят минимално да използват селскостопанската техника, за да не травмират земята и максимално да вложат енергията на ръцете си в бъдещата реколта. В парници се отглеждат тополюбиви зеленчуци, домати, пипер, патладжани. На опитните земеделци се отдава да получат реколта от такива нетрадиционни за Сибир култури, като смокини, банани, лимони и даже грозде. Ей така у нас Сибир има и грозде. Особено място в жизненото обезпечаване заема събирането на всевъзможни дарове от гората, които съставят богато похранително си разнообразие меню на преселниците, както през лятото, така и през зимата. Това са не само гъби и горски плодове, но и див лук, див чесън, папрат. Растящите в тайгата ядливи сортове папрати, орляк и щраусово перо, са богати на белтък и се явяват прекрасно допълнение към соята, кедровите ядки и другите белтъчни растения, които напълно заменят животинската храна. А с умелите ръце на домакините от най-простите компоненти се създават нови, интересни блюда. Може да се каже, че тук се заражда уникална кулинария, базираща се само на растителна храна. Тя е проста за подготвяне, полезна и здравословна. Строят се много нови съоръжения с култов и битов характер, занаятчийски работилници. Днес може да се видят нови храмове, параклиси, звънарници, къщи, които украсяват сибирските села и строящия се град. За сега те се изпълняват от дърво, но се планират постройки от тухли и от природен камък, който го има достатъчно в планинските места. След определено време тук всичко ще се преобрази и хармонично ще се влее в природата. Големи градове не се планират, отчитайки опита на нашата цивилизация и не създавайки повече екологични проблеми. На планината Сухая, на 1000 метра над морското ниво, се въздига град, наричан Абител Разсвета, обителта на зазоряването. Строящият се град е проектиран на 120 парцела с радиално кръгова структура. От центъра тръгват 14 лъчеви улици. Планирано е строителството на училища, манастири за обучение и възпитание на децата, занаятчийски работилници, жилищна зона с зелени клинове от цветни, овощни и зеленчукови градини.
Голямо внимание се отделя на камбаните. В последните години бяха организирани звънарници не само в центъра на настоящия си град, но и в другите села. Камбания звън става характерна черта в живота на общинниците. На изкуствата и занятията като на основни проявления в творенията на човешките ръце се отделя най-активно внимание сред последователите на Висарион. Все повече хора с бивши градски професии усвояват народни занятия. Така, например, бившият компютърен специалист овладява лозоплетене, автомобилиста става гранчар, или металургът ковач. Тъй като основните строежи се издигат от дърво, то дървесната обработка се явява достатъчно популярен занят не само сред мъжете, но и сред жените. Дърворезба украсява жилищата и бита на хората. Доколкото общината не е отделена от обществото, на днешния момент продължава да се използва паричната единица. Активната работа на майсторите е призвана в кратки срокове да изведе живота на хората от зависимостта на капризите на енергичния финансов пазар. Цел на стопанската програма на общиниците се явява самообезпечаване с всичко, необходимо за нормалната, автономна жизнена дейност. Наред с съзидателния труд върви и развитието на изкуствата. Живеещите в общината художници периодически участват в изложби. За да се развива въображението, много от тези, които по-рано никога не са взимали в ръце четки и бои, започват да рисуват. Музиката също взема непоследно място в живота на последователите на Висарион. Сред голямото число любители, безусловно се откроят хора, за които и по-рано музиката е била професия. Тук живеят естрадни музиканти, оперни певци, класически изпълнители, преподаватели и композитори. Те съчиняват музика в различни стилове, създават се нови песни. Общинните празници като правило се състоят от богата концертна програма. Освен изпълненията на музикантите, празниците се съпровождат от колективни танци и хороводи, обединяващи сърцата на всички участници. Никой не остава равнодушен. В течение няколко години последователите на Висарион се издава вестник, в който намира отражение целият спектър от живота на общината. Тиражират се също и разнообразни приложения, посветени основно на творчеството на общиниците, било то стихове, приказки, рисунки или фотографии. Последователите поддържат гледната точка, че правилното отношение между хората от една страна и хармоничното битие в обкръжаващата природа от друга страна се явяват гарант за здравето на човека. Но все още се срещат заболявания, а значи е необходима посилна квалифицирана помощ. Подходът в лечението се определя с оглед на състоянието на вътрешния свят на заболелия, на неговото отношение към болестта. Тъй като в учението на Висарион няма догми, то е динамично и всестранно, то медиците използват най-различни приеми на лечение от източната европейска медицина – иготерапия, масажи и оздравителна гимнастика.
Голямо внимание се отделя на билките. В едно от селата е организиран медицински център. Сред последователите в учението на Висарион има както специалисти с академическо медицинско образование, терапевти, педиатри, стоматолози, хирурзи, така и народни целители. Мъжът не може да се развива хармонично без жената, а жената без мъжа. Ключови свещени понятия в отношението между тях се явяват любовта и децата. Вярващия никога няма да остави по собствено желание семейството и човека, за когото веднъж е взел отговорност. Още повече децата. Децата са бъдещето на всяко едно общество и тук на тях им се отделя особено внимание, започвайки с раждането и закаляването в естествени условия, завършвайки с създаването на собствени училища, където практически отсъства границата между преподаватели и ученици, където няма агресия между децата. Вместо оценки, тук се находят особени знаци – цветенца и слънчица. Наред с общообразователните предмети се преподават и основите на различни занаяти. Нали се предполага, че момчетата са длъжни да станат майстори, а не войни, а момичетата – добри и умели домакини. Организират се летни лагери по труд и отдих за подрастващите. Провеждат се сборове, на които децата се опознават помежду си и се учат да живеят като в едно семейство. Особено място в общината заема творчеството за деца. Родителите се грижат за това децата да се възпитават в атмосферата на приказки и всевъзможни чудеса. Общиниците създават много произведения на устно, музикално и литературно творчество, които не носят тежки разрушителни образи, възпитават добро доверително отношение към окръжаващата действителност и във връзка с това оказват благотворно въздействие върху здравето на детето. Творческа група от млади последователи разработва комплексна социална програма „Вълшебно съндъче“. Целта е да се съдейства за развитието на култура без отрицателни образи. Програмата включва ред проекти в музикалната и издателска дейност, а също така в сферата на театъра, киното и телевизията, за реализацията на които се утвърждава сътрудничество с руски и задгранични творчески колективи. Главното е дечицата да имат добри и хубави приказки. Създаването на голямо единно човешко семейство се явява една от главните задачи на общинниците. В много села се образуват групи, където се обединяват средства и имущество. Хората се опитват да преодолеят егоистичните прегради, за да може, променяйки себе си в процеса на съвместната жизнена дейност, да построят нови междуличностни отношения, свободни от страх, завист и корист. На вечерни събрания с голяма заинтересованост открито се обсъждат морално-етически въпроси от различен характер, с цел да се извлекат поуки от създалите ситуации и да се разбере как трябва да постъпва в такива случаи вярващия човек. Сложна и богата жизнена школа преминават тук тези, които с вяра са последвали учението на Висарион. Немският философ Освалд Шпенглер още в началото на изтичащия век предвиди раждането на нова култура – русско-сибирска, силата и уникалността на която ще се заключава в свежестта, новостта, богатството, сплитането на традиции и обичай на множество нации, населяващи Сибир. Кой знае, може би това предвиждане се сбъдва вече, днес.